всички, които ме гледат и това е сериозно сам. Не бех стигнал от тук. Вкусно реално. Нормал. Стигаме нормал. Миналия път на хард нещо те щупиха. При мен е твиство. Маха се. Да. Пак и бой чадър бе. Ей! Бати пещеняка. Не можем да утре. Не, това един мой. Да ти дам каската. Бе, раз. И го уби. Не, сега трябва да ходиш. Трябва. Какво има? О, броня. Която се шупи. Като гледам обстоятелството, доста ще ти помогне. Видях един. Подмина го. Лагна. Прави се. Не лагна. Значи е от тебе. При 6 кръв. Майки е спука на работа. Нищо се знае. Ще видим. Другия път го позними. Ох. Включих. Да. Те приключиха. Или това е началото на края. Защото Типа трябва... богали като ги зил, знаеш какво викат? Хело! Ама ум. Хело! Живот. Да живе шетки. Тук трябваше да служам някакви педараси, нали? Епи! Поне ти дава хелп. Единственото, което е да добро. Дайте ми парите. Ти го освобождаваш, ама ги ограбваш, нали? Он не ми дават подаръците. А? Тук нещо да се пропуща. Ей, късти бе! Спайдърмен. Тук малко за екшен. Он е големия мотив. Айде, ето дух. Минаваме на следващото оръжие. Пи, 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 пи. О! Лагна точно когато си отвори устата. Имаше да освобождаваш. Какво да ти дават? Парички. Сега ти трябва хелп. Малко. Ти тъпа на тренират. И как? Да ми телевизор. Работи! Удари го. Удари ги с телевизора. Хоче ми дадете лохиот. Дайте. Ай, чао. Казах ти, що дава. Той ти е дал тук. О, тук пари. Тук пак пари. Пак пари. Нищо, то да има. Заключено. Души? Може да го срещу на това. Не. Това не е интересно. Пак лагна. Това ще се го намаля на малък кран. Да, според мен е заради FPS-то. 60 FPS. Охо. Да, ама като лагнат отпада. Уу! 140 HP, 150 и 60. И 3. Да. Ау! Спокойно, ти имаш доста. Няма да е проблем ако губиш. Нали знаеш? О, това.
Хайде въвгат някакви яйца. Ага. Не може да му запуши устата много И него. как? Не. Той ги провери. Той ги повръща. Ама запуши му устата. Не мога. Време за господин Папагалчо. Какво прави той? Камикадзе. Познах ли? Да. Уин. Ноп, ядом. Дайте ми кръв в копелеца. Стига с тия пари, бе. С една снимка не мога да се наради. Явно ти са доста богат. Той ти дай. Аре, бе. Не беше много, ама стига. Екстра лайф. Ще отпишете ми телевизора. Първото нещо, което беше добро от тях. А ти само подскачаш, нищо не дам. Гледай как се забил. Убил го. Тия са моите. Ам. Той... Да. Ама по-добре ги уби. Охо. Животче. Виж, ти коти са по-ефективни от тях. Пи. Какво да направиш? Това ста игра. О, бум. Ево, тия. Тия пичо. Отново мъжа. Другата помпа. Това е някакво по-опасно. Не, она е по-опасна. Да имах снайпер. Аз имам, нямам патронки. Имаш ето ти снайпер. Ама нямам патрони. Не, ето го, виж го. Как умреха тия, бе? Ама имаш папагалчето, те са снайперисти. Камикадзете. One shoot, one hit. And one kill. Седих се сега. О, живот. Супер живот. О, то ти даде тук. Ау! О, твоеш тук го. Да ви в духалката, мой човек. Не, бе, аз ми имал гранатки. Той си как можа да убиеш прародителите. Охо. Но това е ракетки. Ага, за това. Ала. Друго нещо няма. Нека да преснем. Тук сега ще стане веселба. Какво ще стане? Ето ме мене. Екшен. Ау. Добре, тогава вземи животчетата. Защото на теб ти трябва много животчета, когато има екшен. Като гледам тия, май не са много доволни, че си тук. Малко ли? Остави, те не се радват, че си тук. Гледай! Това ще пак те изненада, за да бъде дошъл. Много хубаво изненада. Да, смърт. Топка с TNT вътре. Време, ти си пич. Да, това гад, как го пое. Към видиш, що ги спаваш с това. Това ще е бомбиш. Hello! Мога ти ги изби половината с това. Има много от това. Там ми ще е сложна. И какво стана? Нищо, натисал доста копчета. Как излезнем, бе? Escape. Мозък задължен си. Тук съм по-добре. 100 броня. Да, сега имаш малко по-голям шанс да умреш. Малко Не е значителен, но е малко по-голям. Въпки гранати. Къде са по повечко? А така. Ама не като фанеш един път там гранати я фърдаш. Плачеш къде с повече фърдаш на граната.
А така как сега нападай. Ей си зад мене, бе. Ай, може да го трепиш онова там горе. Тът. Не, трябва да ги избием всичките. После ще идват уния габел, манинките. Кои? Яйцата? Да. Яйцата трябва да ги излизат. Куч камни ще стане. Ох, оцелях за сега. А сега ще стане куч камни. А, не. Тия са някакви камикадзе. Като папагачи. Имат бомба на главата си. Само, че не са, само, че не летат. А тич. Могат да бъдат убити. Папагачите е unstoppable. Да, баба. Това Алекс така се казва. Ох, то го пое в лицето. Нищо има достатъчно защита. Аз ще умра! Да. Те са някакви много яки. Някакви са и отзаде. По-добре. Минах и Не това. дива вече първи гранатки Чакай. за теб. Да го сейфна. Сейфнах ли го? А, така. Ако умрем, после съм 100 брони. Охо, Кога ще бъде нещо Това не интересно? е лошо. Къде? А къде си? Опа, Това е яко. А може си и патрон двама да станеш. Опа. То е папагай. Папагайто. Hello! Какво е това, бе, човек? Не знам, не по-оръжие време е за папагалите. Виж как мигат. Знам, това да се гледай. Ох, Браво, папагалчо. ти избушка и портата. Долу няма да боли, ако се лезнеш. Само ако. Па да. После трябва да играм още една мисия. Къде ли че правиш? Да. Дяволи. От това... това толкова ми изчезна. Good. Ей, хора, аз може по някое време да изчезна така. А? По някое време мога да изчезна. Що? Не си ще ставам. Ама спокойно. Може и да скоро, може и да не. Как се кача? Патронки! По-добре се качи там. Иначе няма патрон. Брате! Бъди хопа! Ушириме? Да. Да, човек. Летящи педара си... Гаси! Това го боли, бе. Да се намисли. Ей, хора, аз изчезвам. Бай. Оставя ви с Криси. Чакай, аз ще ти затворим, защото ще фелнеш клипа. Гош, я ти затвори. Така. Той вече го няма. Не мога ги избием. Бе! И той ще ми гръмне. За малко. То? Надявам се да е готово. Само се чуват никакви звуци, няма Армагедон. Нет. Тук имаше горилата. И не умрех. Все пак трябва да се качвам. Убей, хоп. Пас. О, да. Аз съм сериозния.
Аз съм сериозния сам, не ми ядосвайте. Аз съм сериозния бей крипър. Още не съм се качил и вие почвате, маймуни. TNT. Какво ще стане? Там, че изкочи нека педарас. О, да. Три изстрела. 4 изстрела. О, време за екшен. Победих топката. И е важно да го убием. И хеликоптер трябва да го свали. Extra life. Пак съм си на 200 кръв, бати готиното. Маймунът, благодаря. Това по-напредните нива, че има такова някакви босове, къде такова... Трябва да ги убивам. Супер ще бъде. Тук ще завършим и нивото. Това трябва да дойдат някакви. Това ще го взема. Абе, най-край го взема. Време за сериозния съд. Никой няма да може да дойде до мен. И явно може. Защото всякъде скачат като някакви маймуни. Някакви педараси. Ме нерват. Ама много ме нерват. Аз да справим с парта и много ми е зър. Трябва да убием, трябва да убием. Там пазвам. 3. What the fuck, едно кръв! Дей! Ще кръв! Ще кръв съм, бе! Бади готиното! О, хеликоптер. Ох, изпуках си просто. О, първия бос, да. Опа, случайно пичове. Тук мислим, че имаше бос. Аз съм убием. И... Той ще убием. Епи! Епи! Ху-ху! Он ще горкото попадалче. Йо. Какво има? Какви пари? Тук нямаше още бос. Какви сте били педараси, бе? Ние са мутирали педараси. О, не съм те виждал 2 нива. 3, не знам. Добре, бе.
Те искаме да го получат. О, ти съм ударен. Яко би пич. Ей, да, това е първия бос, май. Някаква си горила. Уиха. Виж колко съм готин. О, няма се свърши. Кой трябваше да влизам, бе? Не, съм тук. Аха, хело! Какво ще би, бе? Гоблин. Искам да умра. Ще е добре. Трябва да умра. Нямам шанс. О, да. Чил 100 кръв. Мислях, че такова сега пак, трябва пак да го мина. Нищо интересно. Освен този подгол, много готин. Сука, сетих, сега трябва да намирам някакво ключ. Аз мислим, че знам къде са. Сти ключове. Дай стрела бат. Ей, какво става тука, бе? Тук някакъв си гоблин. Ей, то как ти се случва? Свъкля. Хечот. Готови папгали? What the fuck? Здрасти, пич. Да. Точно в окото. И. Тук ще има някакъв горен. Не. Тук някакво бебе къде плаче. Мъкни, бе, бебе. Педарас! Добре си, бе. Еф. Стреляй, баба, бе, бебе. Съжалявам. Тук не знам какво трябваше да правим. Само бавим клипа. Нищо не става. Ооо. Решай, да! Спя. Папагалците ми свършат точно 2 са ми. Ау! Те бачета кифтета. Пак се срещаме. И ти...
Ами, ще отида там да видим какво пише. Аз не разбирам много английски, ами защо. Иха. Къде се е Ром? С много голям Ром. Ай! Оп. Кендаки. Мисля, че намерих. Да, куша. Не, епизод. Тъп голд. Ще ми казват. Това си е зато, да? Куча. Стопс. Живота си видях пред очите ми. Тебе така ще убием. О, да. А вас за педараси... Къде сте, бе? О. Бачок. Ай, влизам. Гоблин. Убивам това. Тут. О, ти бе. Маш бе, гоблин. Беше ми лесен. Какви сте вие, бе? О, да. Не сме огадни. А как ще умреш? Вие сме много силни. Ние с някакви ненормалници. Ние се спили хапчетата. Той се пи хапчета, а? Аз майка. Що бе? Ти бе? Пак ти бе? What the fuck, Луки? Сега пак ли бе? Крипа сигурно ще има 40 минути, баба ти, Крипа смоля. 34. Хело! Да, умирате. Нека се съберете на едно место. С бомбичка. Екстра лайф! На едно место. Къде тия гранати, бе? Това боли! И ти си много силни, бе. Така. Серем устата! Оставам за да ви серем! Един. Умри се от яд, бе. Айде май се, бе. Не можа, ти можа. Стига, бе!
Супер. Раз. Ге! Ако сега загубим, остават на един живот. Си учим интересна играта, не знам какво беше. Ще пелне всичко. Така ще трябва да спечем още екстра лайф. И успявам. Не си пич. Един живот. А ако сега го загубим, почвам мисията от начало. Тази мисия трябва да съм невероятно внимателен. Три изстрела на един педарас. Два понякога. Махай се, педараси. What the fuck? Не! Не! О, още един! Няма да успям. Сега първите ще го унищожим така. Аз се борим да ходим напреде. Saving. Oh, what the fuck. Какво за мене? Не! No! Аз ще успея! Амо, хара! Всички. Това беше всичко от епизод, чао.